знам. Да ви песен скарев. Кажи ме. Отдолу там иде Видинския влад, нещо там, глупости не знам. Не знам. Отдолу иде Видински влад. Отдолу иде Видински влак, но си бира и коняк. Джум, паланка. Не паша. Това не мисля. Няма Джум паланка. Каква Джум паланка? Искам да ми кажеш най-доброто ти стихотворение партизанско. Аз какво е Как шумат шумите. Кажи му. Стихотворение си, брат. Некой долу иде. Горе там на Балкана. Жив пъска тежка рана. И вълк личи на рана. Да е без майка медицинска. Я?